Здравейте! Днес в творчеството на eMart ще ви представя как да се направите един интересен детски органайзер. Ще ви представя и материалите. Както виждате, ще ни бъде необходимо картон, филт, червен, бял и зелен, дървена пръчка, очички, една малка панделка, един ширит и това е. Ще започваме. Първото нещо, с което ще започнем, е с очертаването. Ще ни бъдат необходими два кръга. Ще направя един вътрешен, по-малък, за главата на жабката и след това един малко по-голям, който аз ще изрежа и след това ще залепя от двете части по същия начин с кръг с зелено. Ето че, както ви казах, двете части са готови. След това се захващаме с направата на очите, ръчички и крачета. Както виждате, тук съм си изрязала от всичко, но по едно ще ви трябва, тук си ги правим на ръка. Ще ни бъдат необходими, както виждате, ръчичките ще бъдат по-дълги, защото аз след това ще ги закрепя на пръчката. Очертаваме си с химикал, ето по този начин, ръката. След това кръчето е по същият начин, но ще бъде малко по-късо. Ще ни бъдат необходими от белия филц две кръгчета за очи и за устата две сърчица, които ще ви покажа после как точно ще ги залепя. Ето че, както виждате, вече почна да се оформя жабката. Както ви казах, не съм ги залепила, но всичко си нареждам. Ръцете, които ще са тук отгоре, очите. Направила съм с маркер една усмивка. Тук отдолу ще бъдат и крачетата. Единственото нещо, за което забравих, е да ви кажа, че ще има и езиче, което ще залепим ето тук. Другата част, която ще трябва да направим, за да стане органайзер, тук в средата ще изрежа ето по този начин, като си очертая от зеленото и след това залепя само в края, за да може да се получи като джоб. Ето че и джобчето, както ви казах, вече е тук. И остана единствено да съединим абсолютно всички части. Като ще почна да залепям. Очите ще ги сложим малко по-нагоре, както виждате. И ето така ще бъде другото малко по-встрани. След това поставяме и мърдащите очички. Ето че вече съм почти към финала. Тук ще сложим от сатинената лента в края.
плътно. Ще изрежа. Тук ще поставим панделката. И както виждате, тук съм захванала на пръчката ръцете, които останаха и тази страна да залепя. И ето, че вече нашият органайзер е готов. Виждате, че можем да си поставим различни моливчета, ножичка, химикалче и каквото също вие си прецените. Ако видеото ви е харесало, дайте един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известие. До скоро!